Ах, сине, имаме много апартаменти, хотели. Отседни където поискаш. Защо живееш при Умер? Татко, остави ме, добре съм така. Добре. Целувам те, прегръщам те. До скоро. Ще дойдеш ли на съвещанието? Да, ще дойда. Добре, ще се видим там. До скоро. До скоро. Джандан, кажи ми истината. Защо промени показанията си? Озан, колко пъти да ти повтарям? Направи го, защото искам да си спокоен. Тоест, независимо какво е станало между мен и Дилара преди, тя е твоя майка. Ето, дори не можа да свидетелстваш срещу нея. Не искам да си напрегнат. Добре, благодаря. Пък и... тя има бебе. Помислих и за него. Да, така е. От Харун. Джандан, искам да обикна това дете. Искам да се пречупя, да му кажа братко. Но не мога, не става. Разбирам те. Дай си малко време. Джандан, наистина не разбирам. Говорим за Дилара Гюрпанар. Тя имаше принципи и ги отстояваше. Нали? Не мога да я разбера. Живот. На човек може да му се случи всичко. Да, печеля Хатидже. Как? Не знам. Да разбера какво е намислила и ще видим. Ако разкаже всичко на Айше, Ако искаше, до сега да го беше направила. Мисля си... Лелио, Да. не мислиш да кажеш всичко на Айше, нали? А какво да направя? Може би е време да разбере истината. Какви ги говориш? Толкова ли е лесно? Айше ще го понесе ли? Повече няма да те погледне, да знаеш. Но по този въпрос идех в буста момичена. Какво ще правим с теб? Как ще живеем? Какво ще стане? Какво става? Има ти не. И сервирам ли? Да.